Твой ден продължава. Населението намалява, избирателите не. Защо списъци в 13 области за предстоящия местен вот надхвърлят броя на хората от последното преброяване? За това и всичко, което предстои като въпроси, които да си задаваме в навечерието на местните избори, ще обсъдим заедно с Веселин Тодоров, изпълнителен директор на Сиела Норма, фирмата доставчик на машините. Така си ви анонсираме от край време, господин Тодоров. Светелина Пенева, която е председател на Обществения съвет към Централната избирателна комисия, онзи съвет, който имаше предложение и призив за спешно отваряне на изборното законодателство, до никъде не се стигна, така. Но и за това ще стане дума. И разбира се, Стоил Стоилов, който е изборен експерт. Господин Стоилов, здравейте, добре дошли. Вие сте и бивш член на Обществения съвет към ЦИК, ако не се лъжа. Да, е много независим. И много независим. Това е много добре за нас. Добре. Да започнем първо с тези данни, които така ни направиха впечатление. Защо имаме такова голямо разминаване между избиратели и същевременно население от последното преброяване? Господин Стоилов, давам думата на вас, защото вие веднага ни казахте, това сме го обсъждали много пъти. Дайте да видим сега каква е настоящата ситуация. Всъщност се оказва, че населението намалява, избирателите обаче не. Онези мъртви души остават. Ама няма мъртви души. Значи, това са две различни бази данни. Обяснете сега. Има ли нещо, което да ни притеснява? Особено в контекста на изчисляване на избирателната активност. ГРАО, който прави избирателните списъци, ги прави по така наречените ЕГН-та. В тези списъци са всички български ЕГН-та по всички земни кълбета. Особено ако не знаем, че някой е ритнал камбаната в Аржентина и неговите внуци не са информирали българските власти да го отпишат като физически несъществуващо тяло. Добре, вече това го разбрахме. Как се отразява това обаче? На самия изборен процес? Изчисляване на активност или къде се отразява? Отразява се в изчисляването на избирателната активност. Затова тя в България е, да го кажем така, малко изкуствено занижена. Защото се изчислява към общия брой ЕГН-та по всички земни кълбета. Населението е друга база данни на базата на преброяване. Така. То е само за българските граждани и чужди граждани, които отговарят на определени критерии на територията на страната. Тоест, българското преброяване не обхваща българската диаспора в Нова Зеландия, в Австралия, в Съединените щати и така нататък. И затова има такива разминавания в числата. Проблем ли е това, госпожо Пенева? Как се отразява на активността и доколко ключов е този въпрос наистина? Защото и в политическата риторика много често сме чували как списъците са пълни с мъртви души, обаче изчистване на мъртвите души от списъците няма. Тоест не се случва, не се инициира. Обсъждал този въпрос нееднократно и е предлагал в своите анализи да се направи, например, така наречената активна регистрация. Това е един процес, който може да се проведе и по този начин българските граждани да отидат да заявят своето желание да гласуват на изборите и ще се разбере действително от тези списъци, които се водят в ГРАО, колко от тези български граждани действително са на територията на България, не са се изселили извън страната и колко от тях имат желание да гласуват. Така наречената активна регистрация е способ, който се процедира в страните по света и е един разумен метод, по който ние можем да изчистим избирателните списъци. Разбира се, това е воля на законодателя. Ние видяхме, че законодателя нямаше воля да отвори и да оправи най-наболелите проблеми на изборния кодекс, които се казват не само от нас като обществен съвет, но и от много изборни експерти. Това число те са написани в анализите на Централната избирателна комисия, например. Комисия, която е номинирана от представителите на политическите партии тогава, когато е била назначена. Това малкият проблем ли е на цялата картина, за да изчистим този въпрос и да отидам към тези призиви, които имахте изборния вие от обществения процес съвет. Е обрасъл с много проблеми. И за съжаление, това, което наблюдаваме последните години, е, че тези проблеми вместо да се решават, те се задълбочават. Дайте конкретно сега, в навечерието на местните избори, какво вас ви притеснява най-много? Това, което най-много ни притеснява е, че организацията на местните избори, лично по моя оценка, не върви добре. Защо? Има къде? Забавяне. Има забавяне. Конкретно казвам. Да. Ето до мен е представител на фирмата, която е поканена да обнови софтуера, така нареченото надграждане на софтуера за машинно гласуване. Поканена ли е, защото аз знам, че не е обявена обществена поръчка. Обявена е вече. Обявена ли? 15 септември е обявена тази обществена поръчка, т.е. миналата седмица.
Ама много късно вечерта в петък. Така, късно може вечерта и неделя, в петък. Да, да не се почиваме много. Това сега в петък, да, 15 септември. Да. Така. Всички знаем, че ще има местни избори, а те не са извънредни. Какво, защо трябваше Централната избирателна комисия да се сети да надгражда софтуера сега? Не е ли обвързано с последния половина ден на регистрациите, извинявайте, защото с господин Томов имах такъв разговор, закъснява ли се. Той каза, че има 43 дни, когато ми гостуваше до изборите, и каза, че не се закъснява и трябва да се изчака да приключи регистрацията, за да се говори вече за визията и спецификациите на софтуера. Лично нашето мнение е, че това може да стане много по-рано. Само две думи да кажа. Изборният кодекс се промени декември, 30 декември миналата година. От 30 декември миналата година до сега изборното законодателство не е променено. Така тоест, че Централната избирателна комисия... Продължаваме да имаме машини, принтери без протокол учетен. Имаше комфорта за тези 9 месеца да се следват изискванията на изборния кодекс и, например, да направи, да организира и структурира така нареченото... Разбрах ви. Само ми кажете, протоколите ми се ползват все така от машината. Остават си принтери, без протоколи. Да, всичко си е добре, както господин последния път. Тодоров, новината 15 септември, в петък, казвате, късно вечерта е обявена обществената поръчка. Това е добре, защото очевидно се работи. Взима ли участие си Еланорма в изграждането на спецификациите на новия софтуер, който трябва да проработи за местните избори? Каква е ситуацията? Има ли достатъчно време? Ами, сега и да ви излъжа, и да не ви излъжа, ясно е, че сме почнали сме работа преди 15 септември. Защото няма как да я свършим, ако започнем на 15 септември. Разбира се, ние сме виждали предварителна... Тоест, други кандидати не очаквате да има. Извиняйте, че ви прекъсвам. Ами поемаме някакъв риск, че ще платиме заплати на няколко, примерно, десетина високо платени специалисти, без да има доход, ако най-лошия вариант. Само, че поръчката тази... Те всъщност три поръчки. Едната е за транспорта, едната е за услугите в склада и в секциите, едната е за дописване на софтуера. Тази, която е за дописване на софтуера, наистина много трудно би се включил някой друг, така че тя е като че ли за нас. В смисъл за Smartmatic, информационно обслужване или Сиела, айде така да го кажем за нас. Тоест, преди да бъде обявена обществената поръчка, вие вече работите, като все едно сте спечелили обществената поръчка и трябва да свършите тази работа, така ли? Да, или поне една част от работата. Сега малко силно ще все едно сме спечели, защото има неща, които не знаехме преди 15 септември. На 15 септември към 10 вечерта видяхме какво окончателно трябва да се направи в подробности и тогава вече знаехме всичко, но преди това то не е толкова трудно. Ние сме чели изборния кодекс, който, както госпожа Пенева каза, не е променен последната година. Така че знаем какво се очаква да направим. Разбира се, има някакви детайли, като например един важен детайл е дали избирателя, започвайки изборите, ще избере в кои избори да участва и след това ще участва в тези само, които е избрал, или ще почне да превърта всички бюлетини, които му излязат на екрана и така до безкрайност, докато реши да приключи. На нас ли се ще да е както през 21-а година, когато бяха два избора в едно, първо да каже в кои избори ще участва и след това да участва в тези, в които е избрал. Но има така лек диспут. Подадохте ли документи за участие в обществената поръчка? За вече другите две, които са за транспорта и за услугите, сме подали. Имат някакви несъответствия, които са ни дали срок от 2 дни да оправим. Питам ви не случайно. Достатъчно ли е времето? Ще може ли да свършите цялата тази работа? За процедурата е достатъчно. Те са много ускорени, тези срокове. Нали, някой, който познава процедурите в Закон за обществените поръчки, да знае, че тази процедура не е точно такава. Сроковете от по 30 до 60 дни, тук са 2-3 дни. Така че има време за процедурата. Утре всъщност подаваме за тази третата, за софтуера. Срока ни е утре. Утре сутрин. Утре до 10 часа, мисля. Тоест, машини ще има. Това не е сигурно, защото първо трябва да преодолеем формалните изисквания, които, както казах, имаме още нещо да доуправяме по поръчката за транспорта и поръчката за услугите. А пък за софтуера ще разберем утре дали поне формалните изисквания преодолявам. Господин Стоилов ви слуша и се усмихва така. А защо, господин Стоилов? Господин Стоилов се усмихва, защото е
добро настроение, когато е ваш гост. А, така, кажете сега. Дайте да влезем в конкретиката за машините. Благодаря иначе за друго. Още една причина. Айде, кажете нея. Подозирам, че има нещо друго, освен че сте наш гост. В големите секции, така, които са с над 300 регистрирани избиратели, секционните избирателни комисии ще трябва да направят не 3 или 4 избора, а 6 или 8. Защото когато се гласува в една секция смесено, вие на практика избирате с стотина гласа машинен кмет и с още стотина гласа избирате хартиен кмет. И на едни хвърчащи листчета секционната избирателна комисия ще трябва да произведе 2 протокола за машинен кмет и за хартиен кмет и после да ги събере в един протокол, който да занесе в районната избирателна комисия. Това нещо стана на предишните парламентарни избори и в резултат на това имаше много районни избирателни комисии, които приеха протоколи на секционни избирателни комисии без сработени контроли. Някои твърдят, да, че това е било по указание на Централната избирателна комисия. Извода какъв е? Извода за мен е, както и преди господих, че машините трябваше на тези сравнително трудоемки, те не са сложени, но те са трудоемки избори, да останат в склада. Госпожо Пенева, вие съгласна ли сте с тезата на господин? Аз съм на диаметрално противоположно мнение. Това искаме да ви чуем всички. Три избора, които проведохме след април 2021 година, разбира се, те бяха парламентарни избори, но бяха и за президент и вице-президент. В 8 и 10 всички секционни комисии с над 300 избиратели, тези за които господин Стоилов казва, че сега ще имат затруднения при отчитането на резултатите, бяха приключили с преброенето. Защото натиснаха едно копче и излезе машинен протокол. Тоест ние се възползвахме от предимствата, които дават така, машините за гласуване. И това е основната протокол, причина, заради която тия машини се въведоха. А сега, като нямаме машинен протокол? Сега ще гледаме през видеонаблюдението как грешат секционните комисии, когато броят гласовете. Защото това, което ние видяхме на последните избори с въведеното видеонаблюдение, според мен смути не само експертите, които се занимават с избори, но всички български граждани. На тези призиви завръщането на протокола, на тези призиви, които отправихте към народните представители да променят изборния кодекс, какъв аргумент чухте от депутатите? И изобщо имаше ли аргумент? Аз не чух аргументация, не чух защо няма време да се промени изборния кодекс. Всички видяхме как депутатите излязоха във ваканция и оставиха разпоредбите такива, каквито са. А действително това, което се случва след края на изборния ден в секционните комисии е притеснително. Ние написахме един голям анализ след изборите пролета 2023 година, в които направихме типологизация на различните видове грешки, които се допускат при броенето и при попълването на протоколите. Тоест един вид машинния протокол ще да спести тези грешки. Точно така. Добре, господин Тодоров, проблеми с хартията, липсата на машинен протокол осложнява ли процеса? Знаем, на предишните избори имаше няколко пъти да гласува, защото излиза празна разписка. И вие тогава казахте, че проблема е бил в хартията. Сега това нещо ще бъде ли предвидено? Малко слагам каруцата пред коня, съжалявам за израза, защото те първо ще участвате в обществена поръчка. Това е важно. Хартията по закон се достави от БНБ и се надявам да бъде такава, каквато трябва да бъде. И вероятно ще бъде такава, каквато трябва да бъде. Аз поначало съм позитивно настроен човек и очаквам БНБ да си свърши качествено работата. Дилемата с хартия и с машини, наистина най-добре е да се премахне хартията, но тъй като все още има хора, които харесват този начин на гласуване, по сантиментални причини предполагам, би могло да се въведе скенери, така че те да си гласуват така както са свикнали последните 60, 70, 80 години, да я знам от кога гласуват, да си гласуват на хартияните бюлетини, само че те да се пускат не точно в процепа на урната. Но това е ново 20 с нови средства и нова идея, която те първа ще се обсъжда. Това са нови средства. Какво правим тогава тия машини? Защо ги купихме? Ако се сметнат разходите за изборите и сметнат разходите страна, за машините, да кажем, защото фирмата доставчик. Много по-евтино да се ползват машини, отколкото да не се ползват. Ама така машината машина ли е в случая? Само ми кажете и давам думата на господин Стоилов. Не е много машина. Съгласен ли сте, че машината в момента е един принтер? Да, въпросът е, че всички хора върват към това да се компютризират процесите. В супермаркета го виждаме,
в електронното управление го виждаме, а тук тръгваме в обратна посока. Не знам, няма човешка логика в това да се връщаме от компютрите към предкомпютърната ера. Така че най-доброто решение, който иска на хартия, гласува на хартия, пуска и в електронния скенер, резултата се преброява автоматично, както и за машините се преброява автоматично. Сега вие можете ли да доставите такива скенери, защото ще ви уличат в лобиране на идеята? Да, ние можем да доставим, но тъй като има поне 7-8 световни компании, някои може би по-добри. Може да се появи, казвате, някой друг. Така ли? Със сигурност ще се появи. 20-та година се появиха 8 кандидати, между другото. Сега изглежда как ние сме някакви монополисти, но 20-та година, когато беше голямата поръчка за изборите 21-та, бяхме 8 участници. Последни две минути. Мога да кажа само две думи за оптичните скенери. Кажете и давам финалните думи, да, на господин Стоилов. Каквато и друга технология да въвеждаме в гласуването. Как ви звучи това с скенерите, да? Общественият съвет и обсъди, и нашето мнение е, че трябва да се въвежда бавно и постепенно. Машините, с които ползваме сега, се въвеждаха 10 години. Първо експериментално, след това в няколко секции, след това в повече секции, преди да се въведат повсеместно. Казвате по същия начин да върви. Ако законодателя тръгне към това решение, задължително трябва да стане бавно и постепенно. В никакъв случай не трябва да е веднага. Добре, финални думи, господин Стоилов, бързичко. Госпожо Анджова, от 2017 до 2023 година избирателният корпус е намалял с 1 милион избиратели на парламентарни избори и с 208 хиляди избиратели на местни избори. И? Това нещо не струва изключително много пари, без да бъде повишено доверието в изборния процес. Няма никакви... Това число и скенерите... Това обаче не е аргумент, че машините са изгубили доверието. По-скоро хората са се отчаяли от политическия елит, от който трябва да изберат. А скенерите с какво ще подобрят това? Защото избирателната активност не показа, че машините са изплашили хората на последните парламентарни избори. А скенерите с какво ще подобрят доверието, след като в момента, в който оптиката ви прочете гласа, оттам нататък алгоритъмът, който разпределя гласовете, е същия какъвто е на тактилните екрани. Усещам аз една гореща дискусия по темата за новата идея за скенерите. Ще ви поканим отново, господа и дами. Благодаря много за това гостуване. Беше много любопитно да чуем различните гледни точки, защото това са различните гледни точки в обществото ни, когато говорим за избори. От 214 държави и територии в света, които правят избори, има... Айде, пряко сили десетина, не знам дали има, които работят с тази технология. Нека да сме новатори тогава. Да. Българите да сме новатори. Да. Благодаря ви много. Благодаря ви. Финалът на твоя ден настъпи точно сега.